Сега смятам да снимам на Майнкрафт. Този урод ще правя всичко, което ми кажете в коментарите или понякога каквото аз измисля. И лап, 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 лап. Така. А, да, започвам. Този текстчер пак, ако някой изобщо пита, си е лично мой и не, няма да сложа download link. Когато реша да го пусна да се тегли, тогава. Ако изобщо искам да се тегли, де. Така. Стига де. Нещо заби. Така. Ще игра с текстчер пака, защото съм си свикнал вече. Като за начало, какво да направим? Така. Ще ви показвам някои неща, просто как се правят. Например, изстрелвачка. TNT. Латер. Левер. И един лилипад. Така. Правите дупка 3 на 3. Пускате една вода е тук. Ето тук е една лилипадка. Хоп, хоп, хоп. Опа. Е така. И сега е така го ограждате. Така. И гледай. Бам! Има и друг начин за изстрелване. Ето. Ето, например, е така. Ето, ако тук искате просто да си набъкте вода, ама не е нужно. Може и да не го правите толкова добре като мене. Като 3-2-1, хайде. И... Ма това е нещо по-лекичко. И много по-дълго се строи. Ето, това е много по-оригинално. Така. По друг начин, с който да се изстреляте... Да, има един. Чакай сега.
Омага! Вижте само. Ето така. Не! Абе, разбрахте логиката. И ето само така. И излиза ти в небето. Това е абсолютно най-лесното. О, ето. Виж колко надалече. И смятам това да е за епизода, защото аз не знам какво да правя, де. Когато вие ми казвате какво да правя, или пък когато на мен ми хрумне, тогава. Така че, от мен... Момент. Така, права си удара, чакайте. Ето. Това ще е от мен за този епизод. Аз бях Прокилър, вие не бяхте. Вие просто бяхте зрители. И така. Бе!